Здравейте и добре дошли в Vlogmas ден 2! Много се радвам, че вече се виждаме толкова често. Днес с Силвия отиваме до Christmas Market, до коледния пазар тук в София. Нямам търпение да видя дали е различен от миналата година, но и да не е различен, пак нямам търпение да го видя, защото много обичам коледните пазари и наистина много ми се яде едно вкусно вурстче. Боже, колко е приказно, не искам да се топи снега. Вече съм тук и чакам Силвия с нетърпение, чакам да влезем, защото умирам от глад. Oh, it's time for Christmas. Oh, it's time for us. Oh, it's time for Christmas. Don't you know? Oh, it's time for Christmas. Oh, it's time for us. Oh, it's time for Christmas. Don't you know? 365. Размяна. Обичате ли горчица? Аз обичам. Както винаги след обяда е време за кафенце, не мога да пропусна, любимото ми е. Победителят от giveaway-а с Никс ще бъде написан долу в описанието на това видео, също така ще го напиша долу в коментарите. А сега, разбира се, ще бъда хитра и ще отворя календарите преди да се лакирам, за да може, ако изникне нещо готино, да го използвам за лака. Започвам отново с Никс. Та-да! Две. Уау! Защо така трудно да се отварят тези календари? Вау! Страхотни са тези червила, страшно много харесвам тази серия. Мисля, че имам подобен цвят. Ако имам, този ще го запазя за giveaway. Продължаваме и с Sephora. Вече виждам къде се намира две. О, това се отвори значително по-лесно от едно. Йей! Душ гел за път. Тези са страшно удобни, много ги харесвам. И това е дозичка, която аз честно казано ползвам на два пъти. И накрая е H&M. Много хубав цвят, отново подходящ за празниците. Сега обаче идеята ми за лак не включва червен цвят. Но съвсем скоро този лак ще бъде използван. Приключихме с giveaway-а с Никс, но това не означава, че сме приключили с наградите, защото отново в днешното видео един от вас, който е коментирал в първите 2 часа след качването на видеото, ще спечели ето такъв календар от H&M с лакове за ногти. Не знам дали си спомняте тази снимка, която е от миналата година, но след като я качих в Instagram, страшно много от вас поискаха да видят видео за този маникюр, но миналата година вече бях направила един коледен маникюри ми се стори излишно, затова го правя днес. Това са базата и топ лака, които използвам напоследък. Много съм доволна от базата. Даже я носих веднъж само нея, без никакъв лак отгоре и пак стоеше супер сладко и даже получих въпроси и комплименти за лака си. Защото изглежда ето така. Не е съвсем безцветна. И между другото наистина укрепва ногтите ми. Много съм доволна. След това за основен цвят на всички нокти ще нанеса лакът от Rimmel в номер 855 Too Cool to Tangle.
Интересно име. Хубавото на базата е, че изсъхва супер бързо, така че няма да губя много време в чакане. Тази година съм си взела и брокати, така че би трябвало да стане още по-готино лакът. Поне се надявам. Този лак е толкова плътен, че просто няма нужда от втори слой. Поне отгоре ще има рисунка и няма да се лечат всички несъвършенства, които успях да постигна. Следващия лак, който ще използвам, е бял от Flormar и цвета е Pure Milk. С него ще нарисувам снега, който го има на всички ногти. Ето тук отдолу. Така, със снега сме готови. Сега мисля първо да направя снежните човеци, които са на този, този и този пръст. На три пръста има снежни човеци и на два имаме елхички, които ще направя после. Със снежните човеци ще използвам и тази боичка, която е от Golden Rose и лака за ногти, който използвах и преди малко. Първо грубо си ги очертавам. След това изцеждам почти до краичетката с лака и попълвам тези кръгчета, които нарисувах съвсем грубо. Тук трябваше да е елхичка. Ще ги разменя. Да се направим, че започваме от начало. С боичката от Golden Rose ще очертая този път на правилния пръст съвсем грубо снежния човек. И след това с лака от Flormar ще попълня тези кръгчета. А на ето този пръст снежните човеци са два. Тези тук ще са малко по-слабички. И когато ги рисуваме, трябва да имаме предвид да си оставим място отгоре за шапките им. Както и отстрани за ръчички. И накрая, с което от двете е по-удобно, ви е по-удобно да работите, с него да оформяте човечетата. Сега с същата боя като бялата, само че в черно, ще нарисувам шапките им, очите и копчетата на дрехата им, а и ръчичките. Ето така. Така, на този шапката е готова. Слагаме мучички. Може би ще е по-лесно с ето такъв инструмент за точки. И три точици на тялото му. Две, три, ръчичките. Но след това ще го сложа после, защото ще го правя с отделен лак. Затова преминавам на другите два снежни човека. Тези ще са с по-мънички ръчички. Защото няма много място. Ето вече и те си имат шапки и ръчички. Сега ще им направим очи и копчета. Ето ги. Оставам ги да си починат малко и се вземам с елхичките. На палеца ще направим същия снежен човек като този. А сега първо ще направим елхичките. На този е само една елха, а тук са двечки. Но се чудя дали да не ги разменя, защото все пак този нокът е малко по-голям. Нямам никакво подходящо зелено, затова ще използвам ето това, което е от L'Oreal. Много ми е любимо и е в номер 615. Имам го от много години и все още си го ползвам. Не знам дали изобщо го има по магазините. Тази четка, която използвам, е от Jumbo. Тук ще направя двете елхички. Като те няма нужда да бъдат перфектни, защото отгоре ще слагаме сняг, брокат. Тази тук отстрани ще бъде по-малка. Ето така. А ето тук ще е една голяма. Та-дам! С бялата боичка ще направим снега по елхата. Ох, че не ми падне батерията на камерата. Тъй като нямам по-подходящ кафяв, ще използвам този.
Ето, тук взел хичките отдолу. Става все по-завършено. За морковчетата, които ще бъдат носове на снежните човеци, ще използвам този оранжев лак от Rimmel в номер 400 Tangerine Tint. И отново ето тази четка. Почти готово е. Остава само да сложа малко брокат. Ще използвам сив. Ще го сложа по елхите, може би долу по снега. Просто придава малко триизмерен вид на всичко и изглежда много по-добре според мен, когато се сложи брокат. Даже може ето така отстрани, като снежинки. Тъй като и батерията ми пада и няма нужда да повтарям стъпките от този нокът, същия снежен човек ще нарисувам и на палеца и когато е готово всичко ще ви го покажа. Ето го и напълно завършен маникюра, показвам ви го сега, преди да съм сложила топ лака, защото понякога се размазва и не се вижда хубаво картинката. Ето го и на палеца, който не ви показах как правя, но той се прави по същия начин като този. В крайна сметка се размаза съвсем малко, когато сложих топ лака, но не е фатално, защото фигурките са мънички и наистина не се забелязва толкова. Сега е време да приключвам влогмас ден 2. Надявам се, че ви е харесал и влога, и маникюра. И ако се снимате, задължително ме тагнете на снимките, за да видя как се получи вашия маникюр. Не забравяйте също така да коментирате в първите 2 часа след качването на видеото, за да имате възможността да спечелите календара на H&M с лаковете за нокти. Наистина си заслужава. Надявам се, че този влог ви е харесал. Ако е така, можете да го харесате. Ето тук можете да се абонирате за канала ми, а ето тук да гледате моето предишно видео. Това от мен за сега. Ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки! Още утре ще се видим!